ще играем игра, която вие самите ще изберете и ще ви разберете реално каква е играта. Не, няма да е тази. Така. И ето ни, вече сме в App Store. И почваме. Така. Тук имаме всякакви игри. Всякакви игри имаме. Така, Roblox можем да играем. Не, няма да инсталирам. О, за малко. Добре. Сега ще отворим търсачката и ще напишем Farming. Ето го, Farming Simulator. И сега бях намерил една много яка игра, която един го бях гледал ютубър как играе. И сега мисля точно нея да игра. Ето е, Heyday! И натискаме инсталиране. Готово. Сега чакаме да се инсталира. Ние малко тут разбутаме по бюрото ми. Почти още мъничко до инсталирането. Open ме. Отваряме я. Ето я. Heyday. Ето, аз много мразя просто такива, затова ги скипвам. Много мразя въведенията. Просто супер много ме тразя. Така. И ето, фермата ни вече има, това мисля, че е първият ни клиент. Така, нашия ще казва Марти Лайв по така. Абе, вие знаете ли какво направих току-що? Въведох, че съм на над 69 години. Вие това проумявате ли го? Просто това не е нормално. Аз въвеждам, че съм на над 69. Така. Ето първата рецепта, която отключихме, е как да събираме жито. Затова сега натискаме и почваме. И събрахме житото. Ето. Окей. Не се стремим да направим нещо да направим. Нямаме главна цел или нещо подобно. Просто играем за кеф. Знам, че в началото имаше и камера, но просто камерата ми нямаше памет, която да се снимаме. Това най-вероятно просто ще направя една снимка. Или пък не знам. Така. Ето това пък сега трябва и да го бъдисаме. Сори, ако малко забедствам от време на време и не работя постоянно. Просто опитвам се да правя нещо и на камерата, за да успея да я оптимизирам паметта. Защото сега това съм го сложил да снима по принцип е някакво като нещо. Това е кокошарник. What? Кокошки трябва да...
Така, една кокошка, две кокошки и три кокошки. Добре. Сега трябва да ги нахраним тези две кокошки. Така, сега за да стане по-бързо ще трябва това да го натиснем. Иначе тази кокошка ни снесе първото яйце в живота. Имаме още една кокошка, мале. И нещо много не ги жалиме въобще тия кокошки нещо. Събираме яйцата и пак имаме едно яйце добавено. Добре бе, разбрах ви, господине. Така, вече мисля... Окей, отключихме нови рецепти. Добре, така... Това ще го поставим ето тук, до кокошарника. И сега, за да стане по-бързо... Ама няма какво го апгрейдваме, то ще си дойде. До една секунда. Хоп! И нека си отворим подаръка. Така. Добре. Добре. Значи така се прави хляб. Окей, де, разбрах. Добре. Аре, стигаме! Така. Процесът е дълъг. 4 минути чак, затова ние ще го удължим малко. Добре. За сега няма да купуваме нищо ново, просто ще съберем още малко жито, което ще складираме. Царевица ще насъдим, защото тя ни е малко по-важна от житото. Така. Готово. И сега го вземе и така. Ние имаме още такава почва, май. Да бе, ние си можем да си купуваме земя още. Съм толкова тъп. Така, сега събираме с царевичка кошниците. Сега взимаме това и сеем така. Ето го и първият ни клиент. Някаква жена. Кой иска тази жена? Отношения с нас ли иска? Някакви интимни взаимоотношения. Така трябва. Значи сега. Имаме там. Имаме го, брат. Човек. Както иска да го наречи. Ето ти го. Благодаря. Дай си пари ни даде. Я увеличи много добре. Сори, няма звук. Това камионче... Окей. Галадин, че това ще го кара за детската градина. Леле, майко. 4 от 2 яйца. Така извозихме ти. Добре, това става бързо този процес. Ето, отключваме го и това и тук. Вече мисля, че можем да си приготвяме храната за животните. Така. Ето ни дава много пари вече. Той се ги изсумка от детската градина, само че ние не можахме да видим. Окей. Можем да си поканим някакви приятели и ще видим. Може да направим приятелски. Да работим заедно с Danny Plays This. Не знам дали го знаете, гледайте видеята му, абонирайте си за неговия канал, както за моя, така и за неговия. Така. Да разгледаме малко мапа, не е голям, както виждате. Пак идва то с камиони. Леле, майко, дразни е вече то. Чакай. Знам, че кара за детска градина, но ме подразва вече. Не спира да идва той. Дай да видим. Иска да ви изпраща съобщение, не позволява, аз не обичам да ви изпраща. What?
Добре, може да си сложим още една земя. Ето тук да ни е празно, така? Така. Не, ние го прецакахме, вижте! Е, това е гадно, така че го сложихме. Не мога да го местя сега обаче. Окей, ще посея и малко грах. Ето, готово. Какво искаш? Окей, значи той ни каза, че ако искаме, можем да си купуваме продукт от него. Какво го казваш? Нямам 5 от 7 жито. Ще дайме диаманче, не ми е проблем. Окей, сега ще го събереме, преди да точно 2 жито. Дай бонус! Ирони! Добре, ето е тази рецепта изпълнена. Не, този грек просто не го искам. Той е лош човек, този грек. Лош човек е. Ме дразнива този човек. Грек. Ма те не трябва да плащат. Те са в детската градина. Да ми нахранявай кокошки, гадни, гнусни. Трябва да събирам яйца. Трябва да дам път. Ма вие не разбрахте ли? Ето така можем да си купуваме неща. Добре, взимаме го и това и ето това. И това. Просто всичко изкупихме. И сега си прибираме в къщата ни. Ето взимаме го това. Събираме това жито. Добре, значи сега трябва... Имаме хляб, май. Имаме този хляб сега. 50 секунди. Окей, сега видим това, което го накупувахме цялото. Това е ферма. Така, значи имаме вече и крава. Добре, значи сега трябва да я нахраним тази крава. И тя ще й дава мляко. Доволен съм, окей. А това какво е, даже не знам. Няма обаче за какво се лечи. Добре, трябва да това направи. А брадвата? Брадвата чупи дървето. Бонус пирони. Ти пазика ще се... Окей, това е интересно. Какво ще е? Диари. Мога я пазата. Ох, пак ли си ти, бе? Ти ли казах, не искам нищо от теб. Нали ти казах, че ми трябваш и няма да ти давам нищо, мое. Голи ми, аз съм добра душа. Само не съм добра душа. Айде, на себе житото. Айде, кажеш са. Я ще й даде 10 пари. Окей, пари са си пак. Не искам тако. Гледай пак този камион. Не, то граха изива по двете кола. Стине, що искаш точно грах? И 3 от 4 грах, ти базикаш ли се? 3 от 4 грах. Трябва и жито. Хората играят за как ще издържа аз. Окей, ще си така пари, ама не, няма да направя това. Ако на това видео стигне 50 лайка, ще си купя много диаманти, ама с истински пари. Ето, сега вече мисля, че мога ти всичките рецепти да ти... Какво се прави това, бе? Ама това ми трябва. Добре. Значи следващата рецепта не можем да я изпълним следващата ни, но ето двете можем да ги изпълним. Така. За хляба
хляба. Колко време да трябва този хляб? А на то... Ние сме да са яли жито, защото къде е хляб? Ние житото не сме го насяли. Хляба на баба ми курката. Как ви кажа моят приятел? Как обича да вика един мой много добър приятел, който не го познаваме. И вика моят приятел. Окей, свършихме с диамантите. Ще има ли за хляб? Ти базикаш ли се? Чакай. Плюс 6. Абе, вие какво удете, бе? Да ви е гадно, кокошки, смърдливи, грозни. Аз не обичам кокошки. Нямам, че ще трябва да отидем до нашия приятел. Но той ме гати развитата ферма и сега му завиждам. Я, ако не го накъсвам, но пак не мога да ползвам. Тук какво нищо, брат, ще купиш всичко преди това. Не, това ще го отключим на 7 левел. Трябва да съберем 220 XP. Как да го правя след това? от 220 XP. Това само са мисии! Мисии, бебе. Добре, бе, брат. А колко време ще се готви? What? 10 минути? Ти пазикаш ли се? Я ме тая крава. Значи сега ядеш ти и ще ядеш жито, а това ще ядеш малко за 1 час. Май се базикат с мен тия животни. Добре, тук имаме 18 неща. Few Gunheads. Fuck. Никакво развитие нямаме още. Ама никакво. Това е гърмчик на лео 34. А то, моят приятел Грек е лео 151. Пати работата. Но тъй като си видял, че повече нищо няма да можем да направим в това видео. И за това видео да приключи тук. Дано сте забавлявали. Чао!